Лесна и топла закуска с бутер с тесто и лапът. Необходими са ни 500 грама бутер с тесто, 400 грама лапът, зелен лук 1 стрък, зелен чесън 2 стръка, 200 грама стирене, 1 яйце за намазване, сол, черен и червен пипер. Загряваме олиото. Нарязваме на ситно чесъна и лука. И ги запържваме. Добавяме нарязания и измит лапът. Посоляваме и оставяме да се запържат за около 10-12 минути. Вкусяваме с черен и червен пипер. Риган. След като изключим котлона, добавяме сиренето, като го натрошаваме. И разбъркваме добре. Оставяме леко да се охлади. След което разтиваме един лист бутер тесто. Този от малките по 250 грама е всеки лист. Аз ще приготвя два. Поставяме плънката в единия край. И навиваме на рово. По същия начин приготвяме другия лист бутер тесто, който също е 250 грама. Ставяме пънката в единия край и отново навиваме на рула. Правим разрези с ножица по ето този начин. Леко под диагонал да е наклонена ножицата. И след което разгъваме в двете посоки да се получи като листенца.
намазваме с разбито яйце. И печем в предварително загрята фурна на 200 градуса за 25 минути. Желая ви добър апетит и до нови срещи!